Здравейте, потребители на YouTube! Сега ще играя Майнкрафт на самостоятелна игра на оцеляване. Ще се надявам да е малко, защото иначе много дълго време ще се качвам. Няколко 3 минути. Че това чак сега съм начекнам с фаля терена. През това време какво правеше, нещо спием, бълнувам, такива глупости. И тръгна вала. Давай. Сега нека почнах. Сега тук малко ми лаги, защото снимам клип и съм на самостоятелна работа, пък тук има супер хубави цветя. Така да няма някаква... Какво стана, бе? Почти сплувах до брега, почти. И съм готов. Хоп, хоп. Видях някакво листо. Тук няма да миниме. Да, аз направя един път. Ето тук се събра малко цветя. Си правя хубава къщичка. Че тук наистина хубава. О, колко крави. Так мога да печа бичка. Ма много тук растения. Марима, гад. Айди, че това умря. О, но къде я гледам, за космощта за летящи крави. Ма стигайте, ще ви окуля. Дима, дай пар жулите. Лук съм събрал и 9 стъкла. Аз приличам нещо като Херобрайн. С такива очи. Айде я в задника. Где отиде? Где там? Какво става? Аз ще приключвам след няколко минути. Самерата кра. Шокола. Тая края някъде се пъхна, но не мога да видите. Я проверя тук някъде не се изкрива тук под земята. Някакъв Тарзан тук. Много добре, хора, това беше всичко от мене. Това малко да ви харесало, защото направих малко видеоклип и сега може да продължа ги трепате крави за доста храна. Аде, чао!